Здравейте, пичове! Познайте коя игра ще играем. FIFA 15, разбира се, да започваме. Както вече знаете, ако знаете, излязла FIFA 17. Но аз предпочитам да не играя. Ще отваряме малко пакове. Той ще си вземем. Така. Взимаме си, сега ще влезнем да играем матч. Добре. Play. Quick match. Не искам да сме отбор да играе. Ще си стегнем набързо едни матчове. Готови сме. Моя любим отбор ще Man United. То може или. Аз ще избера. Ще избера. Кой да избера? Айде, Барселона избирам. Готово. Този матч не ги знам те отбори. Сега ще видим какви си излизат. Определено ще игра с това дясно. Екипите ще са така. Да. И започваме, пичове, матчът. Да знаете, че ще има клипове, където ще отварям само пакове. Така че да знаете. В тяхното... отнемам. Забравих, че атакувам на друго. Хайде бе, взимай бе, Мандан, дали къв си там. Пас тук. Тръгвам по дясното крило да мога да центрирам и просто ще подам. И от тук ще шути. Не, защо подадох назад. Пак подадох назад. Шут над дясния ъгъл. Какъв аут. Айде бе, взимай. Така, браво. Пас. Подай бързо. Сега има контрадействия, дами и господа. Моят отбор прави контрадействия. Дали ще центрира? Тук ще има центриране. Какво прави? Защо върнах? Дволет. Майко, какъв мазен пропуск. Точно до гредата, вижте. Пас. Браво. Сега пак подай. Така. Сега подай. Спринт. Удар над гредата. Сега само удари ще правите, няма са точни. Така ли? Бе. Ще го изкарам в корна. Сега шанс за контрадействия. Атака. Давай. Пас. Долу. Удар. Не, удар. Дуспа. Не. Какво стана? Първото по време приключи. И сега виждате шанс за контрадействия на моя отбор. Това ще бъде удар от далечна дистанция. Какъв гол! Гол на Чато! Какъв е той измислен негър? Невероятен гол просто в левия ъгъл. Гледайте само. С фалца вратаря не може да направи нищо. Вижте сега от по-близо. Точно в този ъгъл гол. Ето е топката долу. Коршум. Баунс. Виждате какво прави моят отбор. Това ще е центриране и какъв беше този леко удар, бе.
Абе, пич, аз исках направо да изкъртиш вратата, той човека едва не докосна топката. И засада. Тук сега ще видим какво ще направи моят отбор. Пускам я на моя играч. И бре, той много бърз, бе. Центриране. Вратаря боксирано, сега какво прави? 2-0! Гол! Гол! Този гол беше на Жефтович. Или Жефтовик. Нещо такова се чете, не ми пука. Но важното е, че имаме гол. Тук моя се опита да удари с глава, вратаря му избоксира и този с бам. Уф! Видяхте ли как излага защитник? Ако не беше се поместил защитника, нямаше да е гол. Вижте само. Оп! 71-та минута сме. Сега какво ще направим отбор? Не бе, защо бе човек бе? Така не трябваше да се прави сега тук. В тази ситуация и ти ще вземеш да я... Айде да ме казвай. Оп, с глава. Как му да пропусна с глава? Но все пак е гол. Чато за втори път анализира гол в матча. Не ми пука какъв е. Нали е гол. И сега нещо много бързо ще реализираме втория гол, ми се струва. Удар от дистанция на Чато! Хет-трик! Победата ни е в Кърпава зона. Няма как да ни вкара 4 гола. И победа, пичове. Това ще бъде всичко от този клип. Надявам се да ви е харесал. Ако е така, харесайте клипа. Ще се видим в следващия клип. Чао, пичове.